Здравейте, дами и господа! Това е втори епизод на Маршмело приключението. Съжалявам, че спрях миналия епизод. Просто съм голям глупак. Сега ще го бутнем. Ела. О, е! Да. Влизай вътре да снимаме. Ей, тука. Не искам. Добре, айде. Обаче, трябва да станеш някъде. Не, тука не. Аз тук го видях и тука и това. Много е яко. Да. Да. Не тука, виж сега. Да. Ей, тука искам да станеш. Не, ей, така искам да станеш. Ей, така. О, малко му. Оле, моле. Ще станат Ще правя бомба. Ще прави бомба. Ще правя бомба. Ще прави бомба тос. 3, 2, 1, феновете гледат! Оля Кадвар. Стях го е да скочи. О, фак. Пирони има такова. Виж го. Гледайте фенове, как се прави бомба. Вълчо, това е Вълчо, айде. Вълчо, давай, войната! Айде, бе, влез в дълбокото. Влез дълбоко. Ай, бе, Вълчо, войната! Гледайте Вълчо, когато сте в кенефа. Това полага. Вълчо в кенефа. Хора, Бягай! това е умирането на един човек. Бягай! Ще те... Добре, хора, ще спък клипа за малко, ще се върнем след малко. Добре, хора, върнахме се. Ето този пак се заклещи за щастие. Не се измъква и тък му почва. Бах, то се измъкна. Боси. Здравейте, хора! Да знаете... Ако мама пита, защо съм мокър, казвам, памет дупка. Добре, значи, то спада 50 пъти в тази дупка. Не знам наръчно ли, не е наръчно. И пак съжалявам, че спрях. Добре. Ой, и хора, пак съжалявам, че миналият клип го спрях на 6-та минута. Няма. Съм сигурен. И не можах така. Да, сега ще направя 2 клипа. Да кажем, че това е втори епизод. О, what the fuck, той е лайня. Сега ще има яко Сони Вегас. Сега ще го гоним ли? Не. Що? Чуй го. Кой? Озо. Той гони някаква котка, бе. Нищо му няма. Нищо му няма, гони някаква. Обработка е яка, значи ще има днеска. Да, бе, да. Обработка не сте виждали. Така като налема обработка. Хората не искат да гледат как Озо убива котки. Да кажат тип котенца. Да. То по принцип се казва котенца като Озо види котка. То е най-голямото животно. Гого, я отиди и изкочи от небуртърга. Казвам ви да се купите тези. Няма да хвана. Предлагам ви да си купите тези булки. Издържат много. Два пъти. Изобщо не са ниски. Само 1 сантиметр. Вижте ги, уникални. Вижте сега как крачи. Вижте ги. Гарфон. Може само да замръзните. Няма да умрете. Може да ще замръзнете, обаче няма да умрете. What the fuck? Добре, ай, то модел на... Вижте го, уникалния. Го. С най-хубавите обувки. Чакайте да добежим камерата. Ето ги. Ето ги уникална, как пада само. Тържествено. Ето го тоска същия. Вижте го. Човека сняг. What the fuck? Гого, вдигни си крака да покажем твоите уникални обувки. Казват се Гого е педал. Вижте ли? Ето. Oh yeah, само малко гъдно. Само малко където, вижте го, то се умря в снега вече. Замръзнал. Колко казва. Бягам, докато не е дошъл. Бягай!